Joanna Victoria, and this is my grandma Vinka. We are going to talk shortly about her life. Здравей, баби, нека да започнем с началото на живота ти. Кога и къде си родена? Родена съм през 1950 година в малко село, наречено Осенолак. Имам брат и сестра. Какво беше детството ти? Беше интересно и вълнуващо. А кога започна училище? Къде и кога? Започнах училище, когато бях на 7 години. Първо учех в родното село, а след това в град Своге. Град Своге е голям град, който се намира в Стара планина. Кой беше най-трудният предмет в училище за теб? Най-трудният предмет за мен беше математика. Учила ли си някакъв друг език? Да, в училище трябваше да учиме задължително руски и френски. Можеш ли да ми кажеш нещо на руски? Разбира се, мога да те попитам как се казва. Здравей, как се казваш? И как е то? Здравствуй, как те дядават? Какво стана след като завърши? След като завърши, започнах работа в Кока-Кола, след това в СПЕ кооператор, като лаборант и в стопанство. Работила ли си някъде другаде? Да, в фирма за дрехи, Бати Балено. И още работя там, въпреки че съм от 4 години пенсионер. Кога си омъжена за нея? Ами от 1974 година. Кога се родиха Лена и мама? Лена ти е родена на 11 февруари 1975 година, а майка ти на 20 май 1976. От кога си пенсионер? Пенсионер съм от 2010 година и мога да кажа, че съм щастлив пенсионер.